Уважаеми зрители, идеята за настоящата продукция дойде това лято по повод един, така да се каже, образно туристически поход от Велико Търново до Рилският манастир, посветен на така поклонническият туризъм в чест на великият закрилник на всички българи, свети Иван Рилски. Интересно в този поход беше, че в него участваха много младежи, състоя се на 6 август тази година, но тази група поклонници всъщност пътуваха в популярни и известни места. А нашата задача беше да разкрием някои страни, които малко хора по света знаят за свети Иван Рилски, да открием някои места, които са много интересни сами по себе си, като природа, като селища, жилища и съвсем накратко историята на свети Иван Рилски в тези кюстендилски земи е следната. Знае се, че той е роден по времето на княз Борис I Покръстителя и някъде около 900-та година, когато бил приблизително 20 годишен, той остава сирак. Умират родителите му, той остава без препитание и напуска родното си село Скрино в долината на река Струма. Постъпва в манастир, в Осоговския манастир, или по-точно Руинския манастир, под връх Руин в Осоговската планина, където живее около 3 години и получава началното си така религиозно или монашеско образование. Там се учи на четмо и писмо, изучава божествените книги, Библията, Евангелията и взема решение да се усамоти в отдалечени от хората места, напуска манастира и се установява в една много затънтена, глуха местност по долината на река Струма над днешното село Раждавица. Там свети Иван Рилски живее 9 години, построява си собствена така малка къщурка от камъни, но в тази изолация, в това отшелничество, в което той пребивава тези 9 години, местното население не го възприема и го прогонва. Според преданията явява се някаква група разбойници, бият го, поругават го и го принуждават да напусне този район. На времето тази местност се е наричала Златица. По-късно, през време на турското робство, населението е било прогонено от турците и е основало днешното село Раждавица, където пък свети Иван Рилски също остава да живее известно време, поставя основите на малък параклис, който днес се нарича свети Атанасий и днес е възстановен по нареждане и по поръчка на българския патриарх Неофит. Това място местните хора използват за редица празници и религиозни обичаи. И обстановката, местността е много красива. Ето и река Струма, ето и някои други забележителности, като Славейковия кавак. И послушайте малко от поезията на Славейков. Така, приятели, на това място Славейков е написал великата поема Катунари.
край брега на тиха струма спря се закъснял керван. Скитниците, катунари, ще стануват тука стан. Ето лумнаха огньове, сенки трепнаха край тях. И далеч в полето екна врява и безгрижен смях. Пламъци се борят в мрака, свет и мрак, и в мрака свет. Тук изпъква лик разчорлен, татък дриппав силует. Мудно от страна цигулка пробуча и сръчно сви, в миг чевръст и кръшен танец, като вихър се изви. Позапре и пак залюшна, сви и дви и полети. Глухо татък топот сепнат, като под земя ехти. А с усмивка благодушна гледат старци от страна и лулите им светулкат в околна тъмнина. Днес са тук, а бозна утре. Де глава ще прислонят за бездомните безгрижност прави лек световни път. Много интересен обект намерихме на Скакавишкия водопад, отново свързан с животът и името на Иван Рилски. Ето в тази пещера, например, се твърди, че е живял известно време. Отново, както ще се убедите, абсолютно непристъпна зона и територия. Трудно за посещение на днешните хората, камо ли за живеене в далечното минало. Над нея местните хора твърдат, че светецът е построил поредния си малък дом, една малка каменна къща, до която достъпът се оказа много труден, почти невъзможен. От това място, от Скакавица, Свети Иван Рилски напуска отново прогонен, както твърдят някои проучватели, и вече напуска територията на Горна Струма и се отправя към последното му обиталище, към Рилският манастир. Един мост в село Невестино, Кюстендилско. Интересна конструкция. Мостът е направен от турците при завладяването на тукашния край по нареждане на султан Баязид. И Кадин се нарича по името на един турски местен тук кадия или съдия, който е наредил строежа.
строежа, изпълнен от майстор Манол. На времето в България е имало може би само два известни имена строители на каменни мостове. Уста Кольо Фичето в по-късно време и майстор Манол, който е легендарна фигура. И какво е интересното, че по обичай тогавашното, на тогавашното време трябвало да се зазида сянката на девойка. И на майстор Манол се паднало, турчина наредил неговата любима жена да й бъде зазидана сянката, и невястата или невестата на майстора умрела след зазиждането на сянката. Такова е поверието, че разболява се тежко и умира, и оттам се кръщава и селото Невестино. И стигнахме до най-прекрасното място на нашето пътешествие по стъпките на свети Иван Рилски. Това е една малка църквичка, намираща се на пътя между селата Невестино и Пастух, която е много красива, много интересна и забележителна, освен със своето строителство, което е уникално за късното средновековие. Интересното е, че тази църквичка е основана също в 10 век от светия Иван Рилски, и както виждате в момента тя е възстановена и е в типичен архитектурен стил от по-късното средновековие. Ех, приятели, приятели, тук, на това място, преди 4-5 години, щях да се оженя. Бях готов за всичко. Имах си жена, бях готов за сватба, гости, дори и къща за гости бях намерил. Но интересното, че не се състоя тази сватба. Изглежда се намеси свети Иван Рилски и не позволи това да се случи. Може би по този начин той ме спаси. Може би. Забележителност, провиралката край село Рилец, Кюстендилско. Това място е много интересно с тия причудливи и странни природни форми и се счита, че е възникнало като култово средище още в енеолита, използвано от първобитните хора, които са принасяли жертви тук във формата на ритуали и обреди за плодородие. Считало се е, че мъж или жена, които преминават през тази теснина,
стават побратими с Богът Слънце. Самата форма на ето това, което виждаме сега в момента, прилича на така женски полов орган, така се и наричало в древността, и който преминавало тук, лесно забременявала жена, а мъжете пък били считани като пратеници на Бога Слънце, и цялата тази скална картина отразява един древен, примитивен, праисторически така ритуал, наречен сливане на Бога Слънце с богинята Майка. И ритуалът бил известен, че трябва да се изпълни рано сутрин, когато изгрява слънцето и то прониква в тази теснина, и тогава се счита, че се извършва това велико тайнство на сливане на слънцето с богинята Майка. В древността тази местност е била населявана от тракийски племена, по-точно от племето Пеони. Късни времена, особено през средновековието, местните хора са считали, че който премине, които хора преминат през провиралката, завинаги стават побратими. Интересно. Господи, слава.